Са? Снима ли? Да, снимам. Хващай мене. Айде. Обяснявам на хората. В момента вървим по словенския Граф Игнатиев. Покажи Граф Игнатиев. Това е събота вечер. Пълно е с народ. Почти всичко е затворил. А ние си ходя. О, майката. Това е техния Граф Игнатиев. Ето ги. Нашите. Ужас, ужас. Ужас. Чакай пак. Общо скрили си се. Не ги снимам техте, да те снимам. Покажи тук на хората, покажи за какво стана пост, колко е подредено. Всичко е затворено. Тук е ски. 1,20. Какво е това? Какво е това? Мохито 250. Мохито 250. Всичко е затворено в събота вечер. Покажи на там. Празно. Навсекъде е така. Навсекъде е така. Празничко. Хубаво си живее в Словакия. Ей, гай. Много ефтино. Много е... На то ли му се кеш? Да. Колко е, всичко е ефтино. Покажи на там. Апартамент, глупости, референция. Мани ги тия бастуни. И мене, наражо, аз съм водещия на... Да. Леле. Да се хакали от всекъде е вата. Чакай ги снимаме да... Общо взето, добре се живеят хората. Ефтино е много. Навсекъде. 50 евро. Общо взето... Важно, гледай вата, няма живо. Нищо не е отворено. Те в неделя вата почиват. Снимат. Не бе, да снимай на фона на това. Няма никой. Всичко е затворено. Чат пат леко неща работят. Хората живеят спокойно, добре име. И сме се първи си кефи на живота. Леле. Сайте, че ги покажем тук. Биби. Си гледаш там, мене снимаш. Гледам, аз те снимам. Магазините са затворени цялата вечер. Неделя нищо не работи. Ето отворен. То е отворен. А? Ето Макдоналдса. Всичко си имат хората. Само като Леко малко Макдоналдс, чига. Бати. Не е зле, не е зле. Не е зле. Пак тук. Попе. Тревите не си да бери. Я? Това е словешка. Чай, това е такова, такова. Че техни е някакъв като националности такива. Чай да... Яка, биби. Все. Думия. Супер е тук. Тук е само да бъга да се преселим от София в Словакия. Чай ги разцепим. Гледай. Нема народ, нема нищо. Тишина и спокойствие. Тук си. А ние
Къде да не объркахме нещо. Къде минахме? Сега се супнеш. Не ме, сега долу ще ходим. Долу не трябва да слезем някъде там. Това била. Снимам те. Брат, това проблеми няма. Папчета. Може да мига? Да. Добре. Готини сме много, А тук надолу са тръхва. Фет. Сега тук надолу, тук няма нищо.